О! Здравейте, приятели! Намираме се на язовир Ботево, който се намира между Варна и Добрич. И следващите около 40 часа ще се опитаме да направим един фидер риболов на него. Сега тепърва започваме да разпъваме въдиците, да мерим дистанции и да видим каква стратегия ще изберем. Язовирът разполага с доста добра популация на шаран, на амур, като масовата риба тук е в порядъка на 7-8 кг. Има също така някои бонус рибки, които са над 10 кг. Доколкото знам, има и риби по 20 кг, но те са единични бройки. Надявам се да се получи един сравнително активен риболов, имайки предвид и лошото време. Надяваме се времето да се оправи, да изкараме късмет да не ни вали много дъжда, въпреки че към момента въпросът е по-скоро колко ще вали, а не дали ще вали в следващите 2 дни. Плана ни е да ловим на метод фидер през деня и през нощта ще преминем към нещо средно между фидер и шаранджийски риболов, т.е. взели сме стойки и сигнализатори и през тъмната част на денонощието съответно ще сложим фидерите на стойки с сигнализатори и ще се опитаме вечерта да хванем някоя рибка. Започваме с разпъването на въдиците, с мерянето на дистанциите, приготвянето на храните, като за този излет съм подбрал храни на Emburn, на марката Emburn. Имаме почти цялата им гама в момента. Отделно ще подготвим един спот микс, който е на Battle Bites и към него ще добавим малко царевица, малко тигров фъстък. За голямо мое съжаление се оказа, че микрофонът е бил изключен и голяма част от аудиото, което съм записал през 2 дена, го няма. Клиповете са без аудио. Съжалявам за което. Тук започваме да приготвяме меките храни, които ще използваме за фидерите. Имам си помощник за целта. Започваме с 2 меки храни. И двете са на марката Emburn, като първата е Ocean Berry, а втората е Golden Spicy. Капваме по малко водичка и на двете храни, разбъркваме добре, като както обикновено правим 2 увлажнявания на храната. Това е първото, оставяме за малко да си поеме водата, след което продължаваме с второ увлажняване. След което се насочваме към подготовката на спот микса. Тук помощникът ми се опитва да изреже внимателно пакета, за да може да го отворим. Това е Robin Red Spot Mix на Battle Bites. Той си идва с отделна течност, атрактант, с който да залеем спот микса. Към него добавяме около 2-3 кг царевица, след което разбъркваме добре. И освен това ще добавим и тигров фъстък отново на Emburn. Тук правим още едно разбъркване вече с тигровия фъстък и съответно ще залеем целият спот микс с Robin Red атрактант.
Тък му успях да разпъна платформата, да разпънем вариците, да захраним добре и дъждът не застигна. И така като времето го даваха да е доста променливо и да има валежи през предстоящите 2 дни, реших направо да изкарам шаранджийската стойка, да сложа фидерите на нея и да направя някаква смесица между метод фидер и шаранджийски риболов.
Започваме втори ден. С нощи имаше доста активен риболов през нощта, дори се наложи да прибера вариците. В един момент, защото към 4 часа просто решихме, че е време да поспим малко. Съответно тази сутрин започнахме с риба веднага сутринта след замятане на 15-20 минута. В момента ловим на две дистанции, едната е на 55 метра, другата е на 90, като сутринта презаметнахме вариците, измерихме си пак дистанциите, захранихме се добре петната с пода. На съседния сектор имаме колеги с лодка, естествено, които вкарват доста навътре на 170-80 метра, може би. Но като цяло хубавото е, че и ние успяхме да се направим така хубаво петно. Преобразувахме съответно фидер риболова в шаранджийски, защото има доста вятър, времето е променливо, има и валежи и преценихме, че е по-добре да си оставим вариците, да им сложим сигнализаторите и да имаме възможност да се приберем винаги когато времето се развали. Към момента имаме 5 или 6 риби, приличен резултат. Също така рибите бяха доста хубави, имаме две риби над 13 кг, една риба 12 кг и две рибки по 8. Днешния ден сега започва. Ако времето се оправи още малко, мисля да изкараме платформата и да направи един малко по-активен фидер риболов. Отиваме да закусваме и след малко се надяваме да се включим с някоя хубава рибка пак. Тъй като ловихме от стойка, всеки път, когато слагахме въдиците на стойката, махахме клипса. Съответно, при всяка хваната риба не се налагаше отново да си измерим дистанцията. Как се случва това нещо? Имаме сложени две колчета, които се намират на дистанция, в този случай 3,60, колкото е една от фидер вариците ми. След което започваме да правим намотки с влакното около тях и по този начин си измерваме дистанцията. В случая 3,60, 7,20, след което става 10,80 и по този начин може да се сметнем колко намотки трябва да направим около колчетата, за да може да клипсираме на определена дистанция. Клипсираме се с подварицата на тая дистанция, клипсираме си варицата на тая дистанция и по този начин знаем, че когато заметнем храната с пода и след това вариците ни, те ще паднат на едно и също място и така вариците със сигурност ще попаднат в хранителното петно.
часа е 4:30 и за разлика от вчера, днес се получава доста стабилен риболов. Хубавото е, че успяхме да излъжем основно по едри риби, като имаме само 2 риби, които са под 10 кг, 2 осмици, всичко останало е над, включително успяхме да хванем една риба, която беше близо до 20 кг. Току-що извадихме още една, която сега ще претеглим. Ето го и него. Правим като хората. Колко? 14,5. Полина изчака. Веднага още една. Тако бяхме захранили преди, може би около половин час някъде. Първо тръгна едната варица, веднага след нея втората. Айди. Тъй. Така, ето е втората риба. Удари още докато пускахме първата. Пак горе-долу е от същия калибър. Може би една идея по-малка. Красавец. Една снимка правим и го пускаме обратно. Към края на втория ден сме. Вече презаметнахме току-що вариците. Нахранихме се петното, часа е около 7:30. Смятам повече да не храним днес. Така или иначе след малко слънцето ще се скрие, ще бъде доста трудно да може да се храним петното, но има достатъчно храна, само днес сме вкарали около 10 кг. Днеска имахме доста добра слука, въпреки променливото време. Сутринта духаше доста вятър, беше студено, имаше мъгла. После беше облачно, вятъра се засили, след това спря. Накрая на деня вече времето се позатопли. Вятъра продължава да го има, но не толкова силен. Днеска имаше вятър в порядъка на 45 км в час. Въпреки всичко успя да вкарам вариците на едно петно от 110 метра. И имахме доста добра слука там, като извадихме няколко много хубави шарани, включително един, който беше близо до 20 кг и няколко по-малки, но всичките бяха над 10 кг. Имаме само едно шаранче, което беше около 3-4. Почваме да се приготвяме за вечеря. След малко ще заметнем за последен път на световариците и да видим тази вечер какво ще стане. Предната вечер имахме доста добър успех, точно от около 12 часа вечерта до към 3
4:30, когато изкарах вариците, защото просто вече имахме нужда малко от почивка. Дано и днес да има някакъв нощен риболов. Предполагам пак до около 3-4 ще ги оставя и утре сутринта директно ставаме, оправяме и заминаваме. Та бих казал, че направихме един доста приятен, доста успешен риболов в рамките на тия 40 часа. Като реално тя сме направили някъде около... Да? Страхотно си го сложил. Браво, тати. Айде, отивай да фърляш. Отивай. Та в рамките на тия 40 часа реално успяхме да направим около 30 на часа риболов. Даже може би по-малко, за това време вече имаме между 15 и 20 изкарани риби. Да видим колко ще стана до края на риболоване. Добро утро! Реших да се направя една разходка до паркинга. Днеска сутринта не сме ловили, директно прибрахме вариците, почнахме да оправяме багажа. Снощи вечерта имахме 3 рибки, като последната беше около 3 часа. След това съм прибрал вариците и повече не съм ги вкарвал. Решихме малко да се починем. Та бих казал за това променливо време, което беше през последните 2 дни. Сега в момента отново духа вятър. Времето пак започна да се разваля. С нощи вечерта имаше много силна буря. Обаче беше кратка. Около 15 минутки. Много силен вятър. И след това времето пак се оправи, вятъра спря. Успяхме да вкараме отново вариците. Да, затова променливо време бих казал, че успяхме да направим доста приличен риболов. Язовира се напълни в събота. Имаше хора на всички съседни сектори. Без тия, които са вдясно от нас, защото там просто в момента е, може да се каже, наводнено. Да, приключваме с този риболов. От мен на Свука и до нови срещи.